Реагирам на сайта на Изабел Овчарова. Първото впечатление, което ми прави е, че всъщност навигацията ето тук отгоре е доста малка и почти не се забелязва. Скролвайки надолу, забелязвам, че има изображение като това тук и изображение като това тук, където белият текст изобщо не се чете, защото фонът отзад него е доста светъл. Смятам, че текстът трябва да се откроява добре, за да може да бъде лесно четим. Както споменах в началото, текстовете трябва да са доста по-големи. Според мен той трябва да изглежда ето така. Секции като тази за ревюта, ако не се използват активно, са напълно излишни и могат да бъдат премахнати. Всички останали снимки са с различен размер, което на мен ми прави лошо впечатление, защото както може да забележите, тези елементи се местят на различни места и изглежда доста странно, когато цялото съдържание се размества при кликане на различна снимка. Нещо изключително дребно, което забелязах, най-отдолу в футъра продукти са тук и тук, като двете съответно водят към различни страници, а именно единият линк води към каталог Details 1 BG, който изглежда по този начин, а другият линк води до каталог HTML. Смятам, че този URL е доста по-изчистен и другата страница просто може да бъде премахната, както и линкът към нея. На страницата за мен бих добавил линкове към социални мрежи или дори видео, в което използваш някои от продуктите, които продаваш. Като заключение смятам, че сайтът на Изабел може да изглежда доста по-добре с няколко дребни промени и ако сте на същото мнение, може да я тагнете в коментарите, за да види това видео.